Добър вечер, вие гледате референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. Какви да са правилата, по които да гласуваме? Кои са възможните и важни промени и ще мотивира ли това повече хора да участват на избори? Това е първата тема в новия сезон на референдум. В парламента политическите сили дават своите предложения. В правната комисия днес бяха гледани предложенията на ГЕРБ. Протестът също настоява за промяна на изборните правила. Тази вечер в студиото са експерти, наблюдатели на избори и анализатори, за да коментираме основните идеи за нов начин на гласуване. С Alpha Research ще проверим с допитване на живо, важно ли е да се направят промени в изборния кодекс за предстоящите избори. Сега да ви представя гостите, които поканихме за дискусията в предаването. Добър вечер на Димитър Димитров, политолог. Той е член на Централната избирателна комисия, специалист по изборни системи, наблюдател на избори в редица страни и преподавател в Софийския университет. Здравейте. Добър вечер. Добър вечер и на Петко Георгиев, журналист, политически анализатор, също наблюдавал изборни процеси извън България. Добър вечер. Бих казала, един от важните гости още в първите минути, когато излезнат екзит половете на избори в България в студията на БНТ. Радваме се, че и вие сте при нас. Тяко ми е, много благодаря. Добър вечер и на Даниел Стефанов, политолог, изборен експерт, участвал в международни изборни проекти в Африка, Азия и на Балканите. Ще ни кажете нашите от кой тип са по-скоро, твърдо балкански ли остават като система. Здравейте. В студиото е Иван Сотиров, участвал в организирането на избори много пъти. Той обаче замени активната политическа кариера с членство в гражданската инициатива 100% мажоритарни избори. Добър вечер. Добър вечер. Тук е Атанас Радев, председател на студентския клуб на политолога в Софийския университет, където и учите политология. Радвам се, че и вие сте при нас. Сега е време да започваме. В началото ще започнем с едно допитване. Част от него показахме преди малко в централните новини на БНТ. То изследва с въпрос на Alpha Research нагласите на хората, кои са най-важните промени, които трябва да се направят в изборния процес. И нека да видим как ги подреждате. Участвалите в допитването са давали до три отговора. На първо място, над половината, осигуряване на машинно гласуване във всички секции, следвано от изчистване на избирателните списъци, въвеждане на електронното дистанционно гласуване, въвеждане на образователен ценз. Да видим следващата част от графиката. Въвеждане на мажоритарен вот, въвеждане на регионални преброителни центрове, без мнение 7% и половина. Да започнем с машинното гласуване, което като че ли в момента най-стои на дневен ред. Господин Димитров, крачка ли е машинното гласуване към дистанционно, към електронно гласуване? Може ли да се каже, че с повече машини в секции с над 300 избиратели по някакъв начин се удовлетворява желанието на хората да има и някаква машина, а не само хартия? Може би трябва да започна там, че това е желанието някой друг да свърши работата, която би трябвало ние колективно да свършим, т.е. да погледнем бюлетините, да ги изброиме и да направим оценка. Залагането на технологии изглежда примамливо, но то е и подвеждащо, освен всичко останало. Виждам тук, че е записано, че се въвежда машина и малко след това е електронно дистанционно. Първо винаги трябва да попитаме какъв вид машинно, тъй като има няколко вида машинно. А за електронно към днешна дата всъщност няма как да говорим. Няма нито една страна извън особения случай на Естония, в която се гласува електронно. Последни се отказаха Швейцария преди 2 години, швейцарската... Франция имаше малка възможност, но Швейцария правеше 15-ти на години системно усилие и в крайна краща швейцарските почти, тъй като там става въпрос за гласуване по почтата или електронно, решиха, че повече няма да разработят тази платформа, тъй като не могат да осигурят сигурност на кутията, в която се подават електронни гласове. И не мисля, че сме близо до момента, в който ще можем да седнем от къщи и почти като в чат за запознанствата сутринта рано да подадеме глас. Иначе много ни се иска, и това е сигурно, че е така, но това не значи, че е реалистично. Електронно гласуване, такова каквото може би много хора си го представят, една апликация, една регистрация и наистина лесен начин да се гласува,
Можем да кажем, че няма никъде в този вид гласуване, нали така? Още. Машинното още. Машинното гласуване доближава ли се по някакъв начин до това да има, как да кажа, да не е всичко изцяло в ръцете на човешката ръка? Винаги са изучали като оправдания обясненията, че няма как да се осигури сигурността на един глас, когато той се дава онлайн. Милиарди ги хвърчат всеки ден напред-назад по света в абсолютно сигурна среда. Да се обяснява, че това не може да се направи за изборен процес, е просто приказка за наивници от хора, които не искат да го направят. Но преди да минем към машиното, искам да направя една друга оговорка, която струва ми се в началото и е времето. За пореден път, не знам за кой път, се намираме в ситуация, в която Народното събрание променя изборите преди изборите, непосредствено в навечерието на изборите. Това е пълно безобразие. Това нарушава всякакви европейски стандарти. Това нарушава конвенция, по която България е страна на Съвета на Европа. Това нарушава принципите на нормалното, морално, етично водене на политика. Това подкопава от днеска увереността на гражданите, че резултатите на тези избори ще бъдат честни и справедливо отразени. Защото, когато се намираш на вечерието, може би на извънредни, може би на нормални избори, разликата във времето не е толкова голяма, да си правиш промени, които очевадно са в твоя полза, да се опитваш да прокараш неща, които да ти помогнат да спечелиш една служебна победа в изборите, е крайно неразумно. Машините не мога да разбера, в полза на политиците ли са или машините са в полза на хората? Как зависи, както виждате, няма да има особен, поне от това, което в момента се приема като версии на промените в избирателното законодателство, няма да има възможност за контрол върху софтуера на машините. Така че остава от сега един хикс, доколко можем да разчитаме на резултата, на изборния резултат, който ще ни представи машинното гласуване. Особено пък дублирано с това, че ще има и хартияни бюлетини, разбира се, на тях ще гласуват различни хора, но си представете какво ще стане, ето тази дискусия тук да я водим, оказва се, че на хартияни бюлетини на първо място с такива проценти е партията Хикс, а от гласувалите машинно на първо място е друга партия с други проценти. Започва една страшна бъркотия, която просто в момента няма дори една десета от необходимото политическо доверие в сегашната гарнитура, която управлява страната, за да е в състояние тя да проведе някакви радикални, да не говоря дори и малки технически корекции в законодателството. За мен е нормалното нещо, което трябваше да се направи, този закон въобще да не се вкарва, а като се видя реакцията на експертната общност, той просто да се извади. Обаче, ако не се предложат сега промени в начина на гласуване, протеста ще каже, това е едно от основните ни искания и то не е чуто от политиците. Варианта, Даниел Стефанов, въпроса към вас, варианта и хартияни бюлетини и машини, мисля, че ние всъщност сме имали такива избори, на които в определени секции хората можеха да избират. Как се наричаше? Експериментално, да кажем. Машините по-скоро мотивират хората или по-скоро ги отказват да гласуват? Първо, трябва да кажем, че в момента в света наличието на технология в изборния процес не е гаранция за по-добър и по-демократичен процес. Мога да ви дам пример. Има редица държави в Африка, да кажем, които не са на някакво, кой знае какво, социално, икономическо или демократично ниво и са задръстени с технологии в избирателния си процес. Русия, може би един от най-технологичните избирателни процеси в света, не бих казал, че демокрацията на кой знае какво ниво. Южна Корея, обратното. Супер технологична държава, гласува с хартиени бюлетини. Така че това, че технологиите могат да ни помогнат някога в бъдещето, не означава, че това вече е факт. Що се отнася до това дали технологиите ще привлекат повече хора, много зависи от това дали те създават повече доверие или намаляват доверието в изборния процес. Има... Когато говорим за онлайн гласуването, понеже то беше на първите места, трудно се правят изследвания, защото има само една държава в света. Това е хубаво да го подчертаваме всеки път. Има само една държава в света, която позволява тотално онлайн гласуване. И това е Естония. В Естония данните показват, че онлайн гласуването не увеличава участието. Това, което се случва, е, че хората, които така или иначе са вече политически активни и биха отишли да гласуват, просто гласуват онлайн.
По-шокиращото е, че това, което ние, в което, което дори и аз вярвах доскоро, че това би помогнало на много млади хора да влязат в процеса, оказва се, че младите хора всъщност предпочитат да отидат в секцията, защото те приемат това като политическо изразяване на своята воля. На тях не им стига просто да натиснат два бутона на компютъра си. Иска да отидат там, да покажат, че те гласуват, че от мнение. Така че технологиите не са гаранция, че ще се справим по-добре. Танас Радев, ако вие имате възможност в избирателната секция да изберете хартиена бюлетина или машина, какво ще изберете? Аз лично на първите избори избрах хартиена бюлетина поради факта, че за първи път гласувам. И популярно се гласува с хартиена бюлетина и не предпочетах да упражня гласа си с машина. Как е възможно да си купиш винетка през телефона, питат нашите зрители, да банкираш през същия телефон, но да не можеш да гласуваш пред него, през него? Господин Сотиров. Сега, първо, което е изключително важно да се каже, че машинното гласуване, ако не бъде въведено 100%, а бъде комбинирано с гласуване с хартиена бюлетина или бъде разделено секции над 300 избиратели гласуват с машини, тези под 300 гласуват по друг начин, това само ще бъде хвърляне на прах в очите на хората и пари на вятър. Това ще бъде едно отбиване на номера и ще доведе до още по-голям хаос, защото ще се получи това, което се получи на предишните избори, когато експериментално беше введено машинно гласуване, ще се получат големи разлики, защото машинното гласуване дава една коректност при наличието на преференции, масова практика, секционните комисии над 50% от преференциите не ги броят. Защото самият избирателен кодекс е направен по един безобразен начин. Той е толкова сложен, че е физически неизпълним. По този избирателен кодекс не могат да се проведат законни избори. Секционните комисии масово, това става по една негласна договореност, не броят преференции, дори не броят гласове на малки партии, които нямат представители в секционните комисии, за да могат да приключат да предадат протоколите. Когато машината отчита резултатите, там преференциите излизат на 100%. Когато се брои ръчно с гласуването с бюлетини, се получават съвсем други резултати и това ще създаде повод за още по-големи скандали, размахване на протоколи от машини, от избори. И това не води до нищо. Значи, или се въвежда 100% машинно гласуване, при наличието на преференции, на които аз не съм привърженик, но тъй, иначе те съществуват към момента, е коректно да бъде въведено 100% машинно гласуване, за да бъдат отчетени гласовете и на малките партии, които нямат представители в секционните комисии, и на хората, които са дали преференция. Като ви слушам... А за дистанционното гласуване, искам да кажа нещо, в цял свят всички развити демокрации има една практика с гласуване по пощата. А това исках да ви питам. Защо ние тук никога не говорим за гласуване по пощата? За да не работи като гласонавирателна схема. Тъй като раздадете на всички пликовете, в които са бюлетините, просто те вече няма да струват 50 лева, когато са несигурни, а примерно ще струват 100 лева или така наречената справедлива пазарна цена. И ще има един голям интерес към това да ползвате тази привилегия за... Да знам, съвсем утилитарни цели, не свързано с гласуването. Колкото до сигурността, президента Плевнелиев обича да повтаря, че като сложите картата, що можете да си изтегляте парите от банкомата, също може да се направи с трансферите, така, онлайн банкирането. Не може. Всичко това, което се прави в банките, не е анонимно. Напротив, задължително ви свързва с единия ви граждански номер, номер на банковите сметки и всичко останало. Защо в Естония може да има такова гласуване? Защото естонците казват, нас това не ни интересува. Като застанете в края на една улица, който и да попитате, той ще ви каже кой е гласувал как до края на улицата. Те твърдят, че този личен избор е избор, с който трябва да се гордеете. И не могат да разберат въпроса, ама защо някой купува нещо продава? Тоест, при тях тайната на вота, на която ние толкова държим, няма никакво тази значение. Вижте, не съм се занимавал с изборен софтуер, но ми се наложи миналата година заедно с всички останали да се приспособяваме към GDPR изискванията. И знам, че този регламент наложи на всички да създадат достатъчно сигурна система за защита на личните данни, така че крайният получател на тези бази данни да не вижда как индивидуално са участвали
хората, които са били засегнати в конкретен тип операции. Така че съм сигурен, че при добра воля това е решим проблем. Но, от друга страна, съм 100% съгласен. Няма технология, която да ни даде гаранция, че вота няма да бъде откраднат, манипулиран или изопачен. Току-що чухме най-класическата технология. Не се броят бюлетини на малки партии, не се отчитат преференции. Но то тогава излиза, че тогава... е по-важно нещо, как се гласува, какво как си се говорим бруи. Тогава, какво да си говорим тогава за електронни системи, за машини? Значи проблема с честността на изборите е преди всичко политически проблем. Да. Точно така. И аз той предлагам това да говорим за него. Значи, ако ние нямаме елементарен консенсус между политическите играчи, че изборният процес няма да бъде използван за манипулации и печелене на повече места, тогава каквото и да сложим, то няма да проработи. Но въпреки това, има някакви стандарти в света на изборите, които България се е съгласила да спазва. Основният стандарт е тайната на вота. Холандия е един много добър пример, когато говорим за машини. 2006 година, малка неправителствена организация с почти подръчни средства разкри тайната на вота от машина, която Холандия 20 години използва. Дистанционно. 2008 година Холандия след 20 години употреба на машини се отказва от тях. Има, пак казвам, основен стандарт, който ние не можем толкова лесно да пренебрегнем. Някои демокрации могат да решат, но в България при тази политизация в момента е абсурдно ние да рискуваме този елемент. Но можем много лесно да заобиколим. Теоретически вота е анонимен. На практика в махалата всички знаят как трябва да се гласува и кой точно как е гласувал. Моето махало никой не знае. Да, големите общини в София вероятно не, но там, където говорим за натрупваните огромни проблеми с купения вот, е точно така. И това е причината да се купуват гласове. Защо ще даваш пари, ако не можеш да проследиш вота? Разбирате ли? Нямаше да има никакъв смисъл. Това е едно от, впрочем, предложенията, които бяха тук в списъка изброени. Създаване на някакви междинни регионални преброителни центрове, които да отдалечат избирателя от преброяването и да направят невъзможно това, за което вие казвате, стандартите, които ги има на хартия, но на практика не се прилагат. По целия свят се прилагат. По целия свят може да се прилагат, но ние говорим за българските избори, за които знаем всички тук един до един. Аз искам само, слушайки това, което говорите и тезите, които изказвате тук, и през това време поглеждам какво си говорят хората, които ни гледат. Искам да ви кажа, че проблема не е само в това, че не могат политиците да се обединят, хората не могат да се обединят. Някои от тях казват, окей, обаче електронното гласуване не ми гарантира сигурност на вота. Други казват, да, да, обаче хартията дава възможност за шашми. Господин Радев, как излизаме от тази ситуация според вас? Искам малко ви да се върна назад с това, което казахте за международните стандарти, предвид факта, че България е част от Съвета на Европа и предвид това една година преди самите избори не може да се решава толкова важен въпрос за машинното гласуване. Относно тази гледна точка, в 2019 година се организираха избори в 3000 избирателни секции, ако не ме лъже паметта. Именно точно по този начин се случваше постепенното въвеждане на машините. И трябваше на местните избори те да станат 6000 и 2021 те да са вече да покрият цялата страна. Но в този момент ние виждаме, че всъщност няма точно политическата воля и не трябва в последните 5 минути, броени месеци преди парламентарните избори, нали, редовните, когато ще бъдат март, да се правят точно такива сериозни промени в изборния кодекс. Моля ви, господин Димитров, към вас. Аз не мисля, че са направили кой знае какви промени. Тези, които са заявени, всички секции, в които ще има 300 и повече избиратели, ще разполагат с машина. Всички, които имат 300 и по-малко избиратели, няма да имат машина. Просто гласуването с машина е твърде луксозно. Цената на европейските избори на един глас, една бюлетина, подадена с машина, е 67 лева. На един хартиен глас е 70 стотинки.
Нали разбирате, че ние говорим за, как да кажа, толкова много пари похарчени, просто защото партиите не си вярват. И големия проблем е, че големите партии, които са водещите партии, би трябвало да установят стандарт на доверие, а те се... който да пренесат върху избирателите си. Получава се точно обратно. Те не заблуждават. Те през цялото време се опитват да ни убедят как противника мами, лъже и проче. И само... Добре, ако трябва сега да кажем 100% машинно гласуване или смесено машинно с хартиени бюлетини. Вие, господин Сотиров, кое частично, ще подкрепи? Частичното въвеждане на машинно гласуване ще експонира още повече проблемите, които съществуват. Да не се повтарям това, което казах. И въвеждането на, частично на машини само ще създаде след изборите още по-голямо недоверие в изборния процес, защото ще лъсне голямата разлика между това, което учита машината и гласуването с хартиен носител. Така че излишно и само се дават пари на данъкоплатците, за да се отбие номера от партиите, защото има наглас. Но искам да кажа нещо, тук се спомена. Въпрос е на морал, на политически менталитет и на доверие. Всички развити демокрации, 90% от тях гласуват по класически методи. Не гласуват с машини, не гласуват електронно, дистанционното гласуване е електронно, но хората си имат доверие и тия манипулации ги няма. Идеята, че въвеждането на съвременните технологии е някаква панацея и ще подобри нашите политически нрави, е илюзия. Защо в зората на демокрацията нямаше тези проблеми, такова масирано купуване на гласове, такива безобрази и манипулации? Защото хората имаха вяра в партиите, в политиците, че нещо ще се случи, хората бяха мотивирани, а сега деморализацията, това, че всички партии почти системно излъгаха своите избиратели, вече докара много хора, които са маргинализирани социално, да казват мен и те иначе ще ми излъгат, по-добре да взема някой лев за моя глас. Защото ние имаме най-рестриктивното законодателство като санкции, като наказателно отговорност за купуване, продаване на гласове. Такова нещо няма никъде на Запад, но никъде хората, въпреки че изобщо няма такива санкции, такива драконовски мерки, никой не си продава гласа, просто защото гласа на хората има стойност и те знаят защо ходят и защо гласуват. Така че ние, докато не променим политическият елит, аз затова съм привържен да се промени начина, по който се рекрутират политиците, чрез пряк избор, мажоритарно, с балотаж. Да. Всичко това другото е, пак ви кажем, хвърляне на пари и на прах в очите. Бърз въпрос, господин Димитров, той е към вас. Колко струват едни избори, ако се гласува през телефона? Моля ви за коментар. Още през деня имахме такъв въпрос. Не може ли възрастните хора по телефона просто да гласуват? Единствената страна, за която знам, че е било разрешено да се гласува с факс, е Австралия, и то за онези избиратели, които имат очевидни увреждания и не могат да посетят изборната секция. И това е обаче много, много голямо изключение. Нека не се втурваме в изключение. Може би ще кажа нещо, макар и много обобщено. Решението на немския конституционен съд, с което се забранява да се използват машини. Някой път се шегуваме, че в Германия има толкова машини, че можем да сложим по 3-4 в секция, просто защото никой не ги ползва. Решението приблизително казва, че гласоподаването трябва да бъде във възможностите на средният гражданин, както и отчитането на резултатите от това гласоподаване, което преведено на по-простичък език е, че трябва да се гласува с хартия и затова не е възможно да има само машинно гласуване. Те казват, че трябва да има материална следа при електронното гласуване. Той при нас... Възможно ли е гласуваме с хартия, обаче след това по електронен начин се обработват данните? Тук по електронен не, но има... предложение. Това е при машинното гласуване. Но да, при електронното не може да се получи. Значи при, машиното... при използването на скенери така е в няколко страни. Ами не знам, Русия просто едната, да се спре с тия сгрешени която... протоколи, които ние ги гледаме после 2 месеца след избори за задраскваници. Нека и да довърша, ние не гледаме сгрешени протоколи. Да, има примерно 2, 3 или 5%, само че с тях се спекулира. И аз специално съм донесъл един протокол, който госпожа Манова твърдеше, че излиза от машината. Това е абсурд, разбира се. Това е един ръчно подготвен протокол, набран на компютър, за да излезе ясен и четлив. Неговият аналог е същия. Някой път може да има нещо поправено, тъй като има много
така наречените контроли, нашия протокол е сложен. А от машината какво излиза? Различно от този протокол? Нека сега и да стигнем до най-важното. От машината излиза една голяма разпечатка, която прилича на, като от касов апарат. Тя може да бъде дълга 2-3 метра, зависи колко е голяма секцията, извинявам се, многомандатния район, колко партии са се регистрирали. И някой в края на изборния ден трябва да извади и да я превърне в числа, които ръчно се записват в протокол. И е голямо, как да кажа, просто вменяване на хората някакъв вид невежество, когато се твърди, че машините произвеждат такива протоколи. Това просто не е вярно. Протоколите са такива, каквито са и за хартия, такива са и, които излизат от машината, само че някой трябва да го направи. И е съвсем нормално, тук съм донесъл протокол, който е 11 страници, в който примерно 80% от числата са 0. Само че коя 0 се е приплъзнала, извинявам се, при записа и се е пренесла върху единица или някакво друго число. Ами това се установява при проверка. Значи как се брои, се оказа както си и мислех, може би не по-малко, почти толкова важно, колкото и как се гласува. По тази причина, нека да кажа и нещо друго. Има само страни, в изречение, моля. Да? С средиземноморска култура, в които са правени системни опити за някакъв вид магиосничество при броенето. Ами те си въвели една много елементарна фигура. Нарича се преброител. Гърция, Испания и така нататък. И той няма как да излъже, просто защото това, което прави, го показва публично. Петко Георгиев и Даниел Стефанов сега. Тук един от нашите зрители каза, винаги когато ще има избори, се получава някаква тотална каша от най-различни идеи. Всеки се сеща какво хубаво е видял в някоя държава и изведнъж се оказва, че всичко това събрано на едно място изглежда несъвместимо, най-малкото нереалистично. Има обаче един въпрос, който си е... Той си е въпрос от време уно. Това е въпросът за избирателните списъци. Всичко друго се предлага да се променя, но избирателните списъци, изчистването им от мъртви души, мисля, че си остава един... Мъртви души, условните мъртви души, да. Мисля, че си остава един траен въпрос. Смятате ли, че, например, активна регистрация може да реши веднъж завинаги този въпрос? Не съм сигурен дали активната регистрация е панацеята на този въпрос, но съм сигурен, че 2020 година да си говорим за това, че държавната не знае колко са и кои са избирателите, ни поставя на не знам кое място някъде в началото на развиващите се държави. Това е просто абсурд. С тези избирателни списъци, те има няколко теми, които се въртят от началото, наистина от 90-те години насам. Газовата независимост от Русия, избирателните списъци, мъртвите души. Бъдещето на АЕЦ Белене. И бъдещето на АЕЦ Белене. Това са перманентни теми. И те не защото са нерешими технически, а те защото са абсолютно нерешими политически в ръцете на хората, които са имали управлението през последните години. Да, зрителите са абсолютно прави. Защо всеки път, аз с това започнах, защо преди изборите винаги се случва това? Защо има този стандарт на Съвета на Европа една година преди изборите да не се пипа нищо важно в изборното законодателство? Тъкмо, за да не се правят такива изобретения в последния момент с надеждата да се спечели някой друг служебен глас по един или друг начин. Но ако се върнем на предишния разказ и разговор, наистина проблема е в, как се казваше, предекранното устройство, както на времето сега. Проблема е, че ние търсим... Няма технология, която злия гений да не може да заобиколи. Могат да ви измамят в личен разговор, по телефона, по имейл и по всякакъв друг начин. По същия начин могат да бъдат измамени всяка една технология на подаване на гласове. Затова проблема, централният проблем с провеждането на избори в България е тяхната честност, която е пряко свързана с върховенството на закона. Току-що чухме, закона не се прилага. Надребно не се прилага по вътрешна оговорка на членовете на комисията. Ами представете си, ако по вътрешна оговорка те могат си кажат, аде, тая тук малките, няма да ги броим и преференциите, голема работа с тях и без тях. Тогава по външна оговорка в какво са състояние да направят тези комисии и какво правят тези комисии. И да си поставим вечния въпрос, кое е по-важно, кой гласува или кой брои. Защото при липсата на върховенство на закона, което в момента е тема номер едно на България, нямаме никаква гаранция,
че начинът, по който българските избиратели ще гласуват, ще бъде коректно отразен в изборните резултати. Атанас Радев, кое от начина, по който се гласува в България, отказва младите хора да участват по-активно в избори? Това не бих казал точно, че самия формат на изборите по-скоро отказва младите хора да гласуват. А трябва да се зададе много важния въпрос за това доколко упражняваме гражданската си позиция и доколко сме запознати с нашите права и респективно с нашите задължения. Не мога да кажа, че младите хора не гласуват, защото не се гласува машинно или защото не се гласува дистанционно. По-скоро бих казал, че младите хора са апатични към политическите процеси. Но трябва да се отбележи и изключенията в нашето време, защото има много млади хора и мои колеги, които са опровержение на това, което говорим, са доста по-политически активни и предвид факта, може би, че съм студент по политология и предвид, че съм председател на студентски клуб на политолога. Това някак си допълнително ми обгражда с млади хора, които са политически активни. Даниил Стефанов, младите хора, ако трябва как да кажа, то не е хубаво така да генерализираме, не. Но ние непрекъснато да слушаме, ето ние сме млади хора, не живеем по някакви причини, университет или нещо друго в България, обаче за нас е важно какво се случва тук, искаме да имаме право на глас, искаме да участваме по-активно в взимането на решенията, в контрола над управляващите и над институциите. В същото време списъци, неактуализирани от толкова много време. Какъв е изходът от тази ситуация? Реалните хора, които казват, че на тях им пука за това какво се случва в България, искат възможност за да изразят гласа си и симпатиите си и да дадат доверие. И в същото време веднъж завинаги да прочистим тези прословути списъци. Така че да не може да се правят манипулации с тях. Ами, аз мисля, че основният проблем е в малко по-различен. Ние постоянно намираме някакви, как се казва, сребърния куршум, с който ще решим всички проблеми в избирателната система. Дали ще е онлайн гласуване, дали ще е машини, дали ще бъде задължително гласуване, дали ще бъде преференция. Много систематично партиите отбягват въпроса с това как съставят тези секционни комисии. Видимо е, че тези секционни комисии по този начин са абсолютно изживели времето си и трябва да се помисли за някакъв нов начин. Но ние постоянно го отбягваме, след което те започват да си блокират вече взетите решения за решаване на всички проблеми. Сега имаме един кодекс, в който има текст за онлайн гласуване, обаче той не действа. Имаме текст за машинно гласуване, обаче с него има и хартияни бюлетини. Имаме текст за задължително гласуване, обаче към него няма санкция. Имаме текст за преференции, обаче тя пък не е задължителна и е доста променлив успех. Всичко това прави изборния процес толкова неясен, толкова разхвърлен, постоянно се говори за някакви манипулации, постоянно уж сме го решили, пък то не работи. Ето това кара младите хора се чуят дали въобще има смисъл да се гласува или не. И второто нещо, естествено, което би ги привлякло, ако те вярват, че техния глас в края на краищата ще избере някой, който ще свърши това, което те искат. Това е, според мен, е по-голем проблем, но проблема с това, че имаме един абсолютно хаотичен изборен процес, точно защото постоянно измисляме някакви неща, които решават всички проблеми, е също много съществено. Само да вмъкна тук едно мнение, защото мисля, че е важно. Бил съм над 15 години председател и заместник-председател на секционна избирателна комисия и мога да ви уверя, че изборите с интегрална бюлетина бяха честни. На гласуването и преброяването присъстват наживо представители на партиите, които получават копия от протокола веднага. Грешки стават, защото много често членове на комисиите нямат нужната квалификация. Това го казвам все пак и заради труда на хората, които
участват в тези комисии. Това е обобщение, което ние, разбира се, пропускаме да направим, но това е човек, който участва в създаването на тези протоколи. Той знае как се създават. Правил го е 15 години. Сега, взимам господин Сотиров повод от това, което каза Даниел Стефанов. Ние се занимаваме прекалено много с всякакви детайли, хаотично ги набутваме в един изборен кодекс и в различни моменти, при различни политически ситуации, нещо е камък в обувката от всички тези детайли, които слагаме там. Кои са фундаменталните, според вас, промени в начина, по който ние гласуваме, които могат да дадат усещането за рестарт, за промяна, образователния ценз, например, такова ли? Защото вие ще ми кажете мажоритарен вод. Не сега, образователния ценз, това е анахронизъм. Това няма в нито една цивилизована държава образователния ценз. По-добре е да се премахнат. Има едно такова предложение, разбрах от тези, то е и друг път е правилно, да се махнат номерата от бюлетините. Не мина днес на второ четене, все пак трябва да изчакаме зала. Да се махнат номерата, защото един човек, това е тест. Има хора, които са с висше образование и гласуват по-вредно политически от хора с образованието. Не винаги, няма нищо по-опасно от образованият идиот. И в политиката има много такива примери. Да се махнат, което е обидно за избирателите. И средство за манипулации, за всякакви схеми, номерата пред имената на пред партиите и пред имената на кандидатите. Нека всеки човек да положи усилието, ако отиваш да гласуваш съзнателно, поне да си намериш името на партията, за което гласуваш, а не да те агитират навсякъде, включително в клипове, ти гласуваш за номера. Превърнали се избирателите като някакви кучета на Павлов, които реагират на номер. И цялата кампания минава 15, 17, 20, 30. Губи се същността, губи се... Ти отива за гласа за реални хора. Съгласен ли сте, господин Георгиев? Не, аз просто си помних как на НДСВ се размина абсолютното мнозинство. Размина им се, защото бяха създадени още 3-4 партии с много подобни имена. И те отклониха няколкото процента, които можеха да имат абсолютно мнозинство. По-точно така че, може би в тези номера има някакъв смисъл, защото не всички избиратели биха запомнили съвсем точно, както се казва, партията, ако нарочно в последния момент са регистрирани и вкарани в изборния процес 3-4 дубликата. Да, имаше такива сюжети няколко пъти. Средства да решим големия политически проблем. Пак казвам, че точно също, ние се връщаме на същата тема. Но да кажа нещо, което е съществено, понеже аз участвам в изборния процес от самото начало напред. Значи това, което сега показва господин Димитров, това е протокол 11 страници. Едно време беше много по-проста системата, нямаше тая мания по правене на кодекси и изобщо изключително вредна тази... От 30 години непрекъснато се прави революция, се обръща за законодателството. Е, как от една страница станаха 11? Бяха по една-две странички протоколите. 3-4 страници, но те бяха върху едно поле. Отделни закони за всеки вид избор и беше всичко много по-прегледно и по-ясно. Сега опита всичко това да се вкара в един огромен кодекс, който е с много членове, което се преповтарят много норми, става много трудно за работа и за приложение. Много комисиите са принудени по целесъобразност да прилагат закона, за да може изобщо да приключи избора. Защото по този кодекс всички избори, ако в самият закон не са допуснати възможности, създадена невъзможност да се обжалват. Значи има много решения, включително и на съда, при които казват да, тук не са преброени тези гласове, но това не е повод да бъде касиран избор. Това е смисълът на решенията на съда, това е заложено и в самият закон. Значи самият закон създава възможност да се приеме избор за реален, въпреки че има очевидни нарушения, очевидни пропуски. Така че трябва да се опрости. Комисиите са принудени да правят някакви протоколи и да се абстрахират от резултати и от данни, за да могат да предадат в срок. Иначе не 40, както се предлага 48 часа, ми една седмица трябва, за да може да се приложи този кодекс. Това е пътя да се опростат нещата. Въведоха се страшно много глупости, излишна бюрокрация. И връщам ви за обаче... качеството, само още нещо и се извинявам, това, което сега. Кратко, качеството моля на секционните комисии. В началото беше престижно. Хора, професори, изявени, артисти, бизнесмени участваха в комисиите, се бореха да участват. Беше въпрос на престиж и парите, които получаваха, ги предоставяха на партията, примерно, защото беше обидно да взима за изпълнение на гражданския дълг пари. След като се подиграха чрез тези изборни кодекси, първо на Фидосова, след това на Мая Манолова и СИЕ, с които се гордяха,
унизиха хората, караха ги да висят по цяла вечер в зала Армеец или зала Универсиад, не знам коя, и хората избягаха и сега в комисиите са предимно хора, които отиват за да вземат някой ето лев. Ето тук казва Даниел Стефанов и Атанас Радев. Един човек, който участва в различни комисии, казва, че основният проблем в последните години е масовата неграмотност. Оттам се получават много грешки. Връщам ви обаче на темата за образователния ценз. Явно тя трябва да покрие целия изборен процес. Не може неграмотни и необразовани хора да решават кой ще управлява тази държава. Крайно време е политиците ни да се изправят очи в очи с този проблем, казва един наш зрител, и да разбера, че трябва да спечелят амбициозните и изискващи хора. Всъщност, каква е практиката? Има ли някъде, не знам, вие Африка, Азия и Балканите, образователен ценз популярно ли е като правило? Образователен ценз за кого? За гласуващите? За гласуващите, да. Никъде вижте, дайте да изчистим тая тема един път за винаги. Да, дайте такова да изчистим, защото виждате я на трето място. Такова нещо по света, на четвърто, в нормалния свят няма и не може да има. Това е един от, също от стандартите за свободни избори, в който то се нарича универсално право на глас. То се нарича универсално, точно защото е за мъже, жени, хора на определена възраст, грамотни, неграмотни, с основно, записано средно, като член 42 в Конституцията. Но предложение на Обединени патриоти, документи, които България е подписала и не може да направи компромис с това. Няма нормална държава в белия свят, ако трябва така скажа, да ме разберат всички, която въобще да мисли за такова нещо. Напротив, можем логиката да мислим за квалификацията на хората, които са в комисиите и които ще броят гласовете, но не може да мисли за квалификация на хората, които гласуват. Крата коментарата нас. Ами, съдейки по българския опит, в началото след освобождението да не би да има образователен ценз. Имайки предвид колко са образовани хората и така нататък, в 21 век как можем да ограничим хората, че нямат образование, аз да не мога да си упражнявам правата. Тогава обаче как логиката борим... е по-скоро обратна. Създават се картинки, знаци, графични и прочие, с които гражданите могат да разпознаят своя избор. Дори да не могат да четат. Дори да не могат да прочетат съдържанието на това, което, на това, което избират. Вижте, според мен е съвсем прозрачно тук работата. И вносителите на това предложение. И вносителите на това предложение знаят, че няма да мине. Но искат да си мобилизират антиромския вод. Какво да се лъжим? Ако вземе, че мине, ще ни изключат не от Съвета на Европа, от Европейския съюз, от ООН ще ни изключат. Чак за това няма да мине. Никога няма да мине. Вижте, въпросът не е дали ще мине или не. Въпросът е, че виждате какво се случва там. Ние трябва да го посочват, това преди мажоритарен вод. Може да стане. Искам да обърна въпроса. Искам да обърна въпроса на нашия зрител. Защо да не могат да гласуват нискообразовани и неграмотни, когато могат да ни управляват нискообразовани и неграмотни? Това е истинската равнопоставеност. Нас ни управляват нискообразовани и неграмотни хора. Много от тях, не всички, разбира се. Но това е факт. Димитър Димитров. Вижте нивото на юридическата мисъл в парламента в момента и го сравнете с който искате от предишните парламенти. Вижте качеството на законодателството сега и го сравнете с това, което преди 5, преди 10, преди 15, преди 20 години. Професор Герджиков в свое гневно интервю обясняваше, че ако има пушка, ще стреля на месо по авторите на законопроектите в България. Това е сърцевината на политическия проблем. А не предложението на ВМРО как е измислило да си мобилизира антиромския вод. И за това е нещото, за което си заслужава да говорим. Но това предложение, господин Георгиев... Достъпа до гласуване, аз се връщам към предишната тема, не трябва да бъде дискриминационен. За това съществуват хартиените бюлетини. Има хора, които не вярват на машините, има такива, които не могат да се справят с тях. Те не са толкова много, но са значима част. Обикновено в пенсионерският седми всеки месец се нареждат огромни опашки от пенсионери, които получават не по карта, своите пари ги получават на каса. Защото ще ги занесе вкъщи, ще ги сложат там, където си слагат парите, да не обяснявам образно. И те не се интересуват от това, че е възможно да отиде на банкомат и нещо да изтегли. Да не говорим, че има и такива, които са абсолютно сигурни, че използването на машина означава, при използването на машина се рискува манипулация, тъй като има технологичен посредник. Нещо като проблема с тези, които вярват в
това, че земята е плоска. Лошото е, че има политици, които се възползват от това и превръщат плоскостта на земята в основен проблем политически. Аз дадох един пример, но това е точно така. И аз продължавам да твърдя, че ако големите партии се съгласят около няколко сравнително елементарни принципа, самия процес ще протича гладко. И най-важното, както в цивилизования свят, ще се поздравяват едни други, тези, които са спечелили и тези, които са загубили. У нас изборите приключват с жалби за това, защо не спечелихме. Обикновено, разбира се, противникът е виновен. И това е всъщност основният проблем. В изборния резултат е едно, как се казва в теорията, благо в недостиг. То няма как да бъде разпределено нито справедливо, нито на всички поравно. Но целият процес, както казват хората, които ни гледат, е въпрос на доверие, в крайна сметка. Това е основното. И проблема е в това, че ние помежду си... Поправката би била всички, които не са спечелили първо място, поздравяват този, който е спечелил първо място. Това е единствения начин. Да бъде по задължение. Да бъде по задължение. В крайна краща с времето би трябвало да се научат. В противен случай те винаги ще отричат изборен резултат, който не са спечелили или не са реализирали там някакви свои частични цели. И с което, разбира се, ще пренесат после всичко това върху избирателите, върху следващата кампания, комисиите и всичко останало. Няма значение. Да, върху как да поздравиш победителя, ако имаш съмнение, че той е спечелил с измама? И изборите в България не свършват само с жалби. Спомнете се изборите за Велико народно събрание в началото на прехода с какво завършиха. Те завършиха с подпалването на днешното народно събрание. Да, защото трябваше да бъде... На партийния дом. Да, трябваше да бъде потушен протеста, който беше отсреща. И това беше повод да се изметат. А протеста се основаваше на съмненията, на обоснованите съмнения за дълбока измама. Ново предложение. Как ви звучи да гласуват тези, които плащат данъците си в България? Така е било преди години. По същия начин, както да гласуват тези, които имат определена степен образование. Които имат определено образование. Един 18 годишен човек, който е в университета, плаща ли данъци? Не. Нито има образование, освен това. Не би трябвало да... Нито има образование, вероятно, ако примерно високо. Зависи, казвам, да. Господин Радев. Това означава, че, голяма част от студентите няма да могат да гласуват. Ограничаването на правата не е изход в тази ситуация. Дайте да се разберем. А мажоритарните избори изход ли са, господин Радев? Идеята разпознаваеми личности да са кандидати... Как ви се струва? Според мен от една от малките политически партии, не се спомням кой точно от лидерите, излезе и обясни, че трябва да се въведе мажоритарна система. Следвайки примера и това, което съм учил от лекциите... Например, партия Воля, ако не ме лъже паметта напоследък. Така, всъщност мажоритарните избори ще превърнат партийната система в двупартийна, което ще засили две от основните политически партии. Противоречията, да. Освен това, че ще се урежи представителността на българските граждани и предвид факта, че в промените за Конституцията има намаляване на броя на депутатите, това автоматично означава за ограничаване представителността. Имайки в предвид за мажоритарния вот, по-скоро аз съм привърженик на пропорционалната система, защото се осигуряват именно представителността на различните групи от българското население. Улеснява ли господин Сотиров мажоритарния вот големите политически сили или пък води ли до риск много разпознаваем и популярен човек, който има възможността да се промотира добре, да спечели доверие, което после да не знае какво да го прави? Първо, практиката показва, във Франция има мажоритарна система с балотажи и там влизат и малки партии. В Великобритания действа мажоритарна система и не са само две партиите в парламента и така нататък. Така че практиката опровергава тези заклинания. Но за мен е абсурдно ние сега постфактум да водим този разговор за или против мажоритарна система, след като 2 милиона, над 2 милиона и половина български граждани, това е над 50% от активно гласуващите на избори в България. Това е повече от гласувалите за БСП, ГЕРБ и ДПС взети заедно. Това са хора, които гласуваха за мажоритарна система с балотаж. От тук нататък, независимо дали на мен ми харесва или не, ако ние сме нормална демократична държава,
не може да бъде погазено конституционното право на народа, това е член първи от Конституцията, да упражнява пряко волята си и трябва императивно всички партии да се съобразят с решението на референдума. Във Великобритания не, на по-голяма част от политическия елит не им харесваше решението, което се взе на референдума, хубаво или лошо, но го изпълниха. На това се гради демокрацията. Всички тези партии, които са големи поборници за демокрация, виждаме сега цирка, ните ще въвеждат частично 50% ще върнат мажоритарен вод за Велико народно събрание, което сигурно няма и да се свика, защото няма как да стане. Ма то се отхвърли днес това предложение. Не, то няма и да се свика, няма да има Велико народно събрание. Да. Но същите, които го отмениха преди няколко години, сега предлагат да се върне, но частично другите пък изобщо са срещу мажоритарната система, а се кълнат, че са големи демократи. Когато народа се е произнесъл, вече аргументите, мен ми харесва или не, не важат, трябва да се съобразят. Петко Георгиев. Мисля, че това е пореден опит за отклоняване на така със сериозна голяма тема, отклоняване на вниманието от конкретните проблеми на управлението в момента. Това, което ми се искаше да кажа тук, че при едно положение, при една ситуация, в която дори така проправителствени агенции и медии дават 60-70% одобрение на протестите. Протестите са с искане за оставка на правителството и на главния прокурор. Те не са за намаляване на цените на парното. При такава ситуация, в която реалната подкрепа за протестите може би е 70-75%, да се правят опити за радикална промяна на законодателството, които да навеждат към мисълта за опит за манипулиране на изборите в своя полза е контрапродуктивно. Защото те могат да произведат желания изборен резултат, но не могат да произведат общественото доверие в него. Могат да направят точно обратното. И не дай си Боже, в такава ситуация ние след изборите ще сме свидетели на несравнимо по-големи протести, отколкото имаме в момента. При подкопано доверие в тях, включително през опита за налагане на изборно законодателство, което изглежда, че играе в полза на управляващите. И ако се върна малко назад към също супер важната тема за референдумите и за овластяването и за отнемането на права на гражданите. Ние говорим само за избори, понеже тази вечер е това темата, но мисля, че засегнахме новото време, технологиите, тенденцията, това съм сигурен, че имате наблюдения, тенденцията в цял свят е за продължаване на овластяване на гражданите. За превръщането на референдума не в консултативен, а в реален управленски метод, за въвеждането на гражданската инициатива, за гражданското участие в вземане на политически решения не веднъж на 4 години при вземането на избори, а на редовни, тематични, организирани референдуми, допитвания, вземане на... Които да различни... развият културата ти като общество, взимане на тези решения. Даниил Стефанов и Димитър Димитров. Предлагането на мажоритарен, силен елемент в мажоритарен елемент в едно следващо гласуване, отговаря ли на очакванията за рестарт и за промяна на системата? Нека да кажа първо добрата новина от това, което се обсъждаше в правна комисия. Протокол ще бъде опростен в няколко части, най-вече в частта с видовете на действителност. Така не кажа, те ще бъдат обобщени и ще се появят като едно число, тъй като, разбира се, е голям проблем да определите по кой член е недействителна, еди коя си бюлетина. Не мисля, че сегашното обилно говорене за машинно гласуване означава нещо друго, освен, че тези, които са на протеста, не могат една част от тях да кажат БСП, затова казват машинно гласуване. Тъй като това е нещо като паролата сваляме Борисов. Това няма да свали Борисов. Ще го свали едно масово гласуване срещу ГЕРБ, но в различни фрагменти. И тук се отваря голямата тема за кого. Даниил Стефанов. Ако говорим за рестарт, аз съм съгласен, че рестарта няма да дойде с машинното гласуване. То показва, че хората нямат доверие в тази система, което е много лошо. Имайте предвид, че ние сме тръгнали по такъв път, в който няма значение дали следващия път ще предложим машинно гласуване или нещо друго. Доверието в изборите ще бъде много трудно да бъде възстановено. То се отнася до мажоритарния избор. По принцип, теорията казва, че мажоритарните избори правят по-трудно влизането на малките партии в парламента, което означава, че рестарта
е доста по-труден, ако ние разчитаме на мажоритарни избори. Сега ще видим резултатите на основния ни въпрос, дали има някаква промяна в първоначалните нагласи и след като хората отново гласуваха, като чуха разговора тук. Важно ли е да се направят промени в изборния кодекс за предстоящите избори? Увеличили сте с 4,4% процента на тези, които смятат, че е важно. Внушителните 76%. Не 18,2%, намалели са с малко над 3,5%, намалял и процента на хората, които нямат мнение по темата. Сега имаме буквално 3 минути, които да ви помоля по някакъв начин справедливо да си поделите. Засегнахте всички тази тема, да завършим и с нея. Ситуацията в момента изглежда практически неразрешима. Протеста продължава, правителството продължава, позицията на президента продължава, парламента продължава. Какъв изход виждате, господин Радев? Просто в изречение за финал. В активността на гражданите. Единствено това, което изразяват и самите протести, и е привърженик съм точно на тази идея за гражданското общество. Реалистично ли е да очакваме повече граждани в парламента? Това е, което питат и искат хората постоянно. Какво имате предвид под повече граждани в парламента? Усещането им за това, че те пряко контролират властта, а не партии и партийни членове. Те имат това правомощие, упражнявайки правото си на глас. Имайки възможността да упражняват, когато демокрацията не работи отгоре, тя може да работи отдолу нагоре. Благодаря ви. Иван Сотиров. Значи, идеята, че гражданите участват във властта по тази система, аз пак ще се върна на темата за мажоритарният вот, е илюзия. Те възпроизвеждат партиите чрез тяхните партийни листи и това, че ще влезнат повече партии или ще влезнат малки партии, ще имаме 4-5. Следващия парламент, можем от сега да се го заложим, че ще има 3-4-5 партийна коалиция, която ще бъде още по-добра хранителна среда за мафията и за олигархията. И докато не се въведе дисциплиниращи мажоритарен елемент, при който политиците да бъдат персонално отговорни към избирателите, а не към партийните централи, благодаря, които са станали олигархични структури, няма да има промяна в България. Някои от най-хубавите неща в българския политически живот последните години са станали в резултат на остро гражданско противопоставяне, на протести, на демонстрации, на сваляне на правителства. Няма защо да се страхуваме от това. Гражданите, единственият изход от ситуацията е гражданите зорко и безкомпромисно да следят какво правят политиците, защото изпуснат ли ги за малко минутка невнимание, цял мандат страдания, да го кажем така. Благодаря, Даниил Стефанов. Изречение буквално. Най-големият проблем според мен е, че недоверието е не само просто към правителство на Борисов, недоверието е към цялата политическа система и затова ще има проблеми с изборите. Димитър Димитров, много също изречение. Много бързо изречение. Протестите са като вирус. С тях може да свикнете, може да изработите и антитела. Просто въпрос на ваше отношение, което е предпоставено. И понеже ние нямаме навик да се занимаваме с анархизъм, ляв, десен, няма значение какъв, затова ни се виждат много странно. Благодаря ви на всички за участието в това предаване. На нашите зрители, че бяха с референдум. Моя плейлист, знаете, вече е в събота вечер, за да можем и ние от референдум да не пропускаме изданията. Сега обаче останете с култовия сериал Милиарди, този трети сезон с участието на Джон Малкович. Бъдете с БНТ. Приятна и спокойна вечер.